Здравейте, казвам се Даниел Плохер и съм един от основателите на Пенерджетик. Нашата идея е да подадем импулс на земеделието. Импулс за живот. Ние сме глобален лидер в този вид продукти и сме много щастливи да сме тук, като част от Академия за фермери на нашия приятел Георги. Искахме да представим нашите продукти и идеи, които стоят зад тях на фермерите, за да могат да използват тези импулси и да подобрят качеството на своите почви. Казвам се Сирил Вилхелм и работя в Пенерджетик International, която е семейна компания, базирана в Швейцария. Моята позиция е в изследователския отдел, където отговорността ми е да изпитвам и внедрявам нови продукти на пазара. Основното послание, което представихме на Академия за фермери, беше да споделим познанието с фермерите за начина, по който работят нашите продукти и как подобряват енергията в полетата и растенията. Това им помага да намалят разходите и да постигнат по-устойчиви добиви за бъдещето. Това е 10-то издание на Академия за фермери, на което участваме и имаме възможност да споделяме нашите идеи. За нас това не е само представяне на продукти, а идея, философия. Много сме щастливи, че отново сме част от това събитие. Бяхме много впечатлени от публиката и другите лектори. Всеки от тях се стреми да сподели своите знания и технологии, за да подобри земеделските практики в България.